Го правиш и бавно. Браво. Не толкова. Изпърни се нагоре, не се. Не толкова назад ръцете. Да, е това. Да, ще. Още едно, само послед. Напред краката. Натискай надолу след. Пипай отзад. Браво, браво, дай. Добре. Браво. Не толкова. Изпърни се нагоре, не се. Не толкова назад ръцете. А, е това. Да, ще. Още едно, само последно. Направи краката. Натискай надолу с тях. Пипай отзад. Така. Браво, браво, дай. Добре.